имаме нова рубрика Българска комисия заедно с Бени, в която ще ви запозная с богатството, оставено за поколенията, разказващо истории за духа и бита на нашите предци, а именно българската народна носия. Тя крие в себе си изключителна символика, красота и отличителност. Традиционното облекло на българина не е просто дреха. Чрез него показваме изключителността си пред целия свят. Националната носия бива мъжка и женска, празнична и всекидневна. Като във всяка една от фолклорните области на България, те се отличават със своя специфика и самобитност. Започваме с носиите от Добруджанската етнографска област. Добруджанската носия се определя в зависимост от това откъде са преселниците, като една от най-многобройните етнографски групи са преселниците от Северна Добруджа. Женските носии на по-голяма част от добруджанското население могат да се отнесат към двата известни типа носии двупрестилчени и сукмани. В двупрестилчения тип влизат носиите на гребенците, население, заварено в областта на мигриралите тук българи от различни краища на страната, както и носиите на преселниците от Разградско и на Шиковците. Като тези, които ще ви представя днес, са сукманени, са сукмани, а може да бъдат с елечи и пола. В сукманения тип облекло се включват носиите на преселниците от Тракия и Средна Стара планина. Стигнат от съчетание на интензивни, зелени, жълти, розови, оранжеви и сини цветове. Ризата е с туникообразна кълка, която е извезена с растителни орнаменти по краищата на полите, както виждате, ръкавите и пазвата. Своеобразен декоративен център на традиционния костюм е престилката, която се отличава с богата окраса, постигната чрез умело съчетание на тъканна и везбена техника, фабрично и ръчно плетени дантели. Тя е изработена от тънък домашен плат, подбран умело да хармонира с сукмана. Завраждането е с големи квадратни кърпи, които са бели и са наречени чумбери. Те са изработени от фабричен плат и са украсени с дълги копринени ресни. Често се използват и кърпите за глава с жълт цвят, като тази. Може да разгледате носията, с която аз съм облечена, отблизо. А ето и други модели на автентичната добруджанска носия от 20 век. Сега ще ви представя и мъжката добруджанска носия. Тя е черно-дрешна, като черното облекло се представя в Добруджа в много голямо разнообразие. Мъжката народна добруджанска носия се състои от риза с бродерия по ръкавите и яката, гащи, които са широки или дънести. Най-разпространеният мъжки пояс сред добруджанското население е червеният с дълги краища. Като при опасване единия край с ресните се промушва от едната страна на тялото и се спуща да виси. На цялата територия на Добруджа мъжкият пояс се среща в две наименования – пояс и опас. Младите мъже носят ярко червени пояси, а възрастните опасват тъмночервени до черно пояси без кенари. Горните мъжки дрехи се обличат над ризата в следния ред – елече, без ръкави, с бродели, което стига до средата на пояса и се носи над него. Ентерия с дълги ръкави и яба дължина под пояса. Традиционни средства за увиване и предпазване на краката са белите навуи или навушта, които са стегнати с черни дрехи.
както и цървули. По всяко време на годината мъжете носят на главата си калпак, като в миналото калпаците са били правени от овча кожа. На снимката виждаме летен костюм на млад мъж от село Победа, Добричко. А на следващата костюм от село Калипетрово, Силистренско. Следете рубриката, за да видите носите от коя фолклорна област ще разгледаме следващия път.